Аз, нали, на момичето, което правя, няма да внимание. Така. Ще пожелая на нещо. Пожелава от тези стикери няколко реденчета, колкото аз си пожелая. Аз имам още едно. Знам, защото сме поръчали две неща вече. То нещо тук пречи. Не знам, ще го дам, защото те се пожелаят, не дам, няма как да се подбере в кутията ми. Уверявам ви, с удоволствие чакам да видя. Но този аванс на Светлин е толкова малък, че просто наистина като че ли тази битка за Ето тази маничка, малката. Ето е така. Ето този. Ето сега така не фащаме. Имаше проблем с веригата. Добре. Сега продължава напред Добрин. Има преднина Светлин. Така. Ще стигне пръв до ринговете. Светлин се оглежда. Не е преминал Светлин. Не е преминал линията. Ето е. Грешка от сърце, но причина концентрация. Веригата му обисна. Готов си загуби аванса. Чак сега е готов. Обаче вече Добрин го настигна. Идва от другата страна. Със сигурност елиминатора трябва да довърши движението. И отново само... Отново съм. Много лесно се прави, ето го, второто вече. Много бързо, много хармонично движение. Светлина успя бързо да преодолее, но тук видяхме, че Добрин не се затруднява до сега, кой знае колко, остава верен на своята тактика и на своите... Спрямо трета чаш. И само гривна трябва да направим и сме готови. Но гривната ще и просто няма да слагаме гривна.